Машина ли изготвя кредита ми, когато кандидатствам през Москитари БГ? Не. Кредитът ти се договаря от хора. Професионални, независими кредитни консултанти. При това най-добрите. Занимаваме се с този бизнес повече от 15 години и сме едни от първите и най-големите на пазара. Технологията ни позволява първо да предоставим високо качество на услугата на повече хора. Второ, да съкратим сроковете на работа. И трето, да направим преживяването по-приятно. За 4 минути попълваш цялата си необходима информация във въпросник, без да се налага да висиш по клонове на банки. Така знаем достатъчно за теб и казуса, за да те поеме най-подходящия човек в нашия екип, който има опит точно с проекти като твоя. С Москитари БГ е изключително лесно да видиш условията на всички банки. Получаваш първите си оферти в рамките на 48 часа, без да трябва да висиш по гишета. Всичко става с няколко клика и 2 телефонни разговора. Москитари БГ. Чак не е за вярване, че правим толкова много неща и то напълно безплатно.